Знаеш ли, че само на няколко километра от Бургас се крие истински морски призрак? Това е корабът Виолета, известен сред местните като призрака от Отманли. Той е част от останките на някогашната централна школа за подготовка на леководолази. Днес го виждаш ръждясал, полуразрушен и край брега на рибарското селище Ченгене Скеле до Бургас. Но преди десетилетия историята му е била съвсем различна. Корабът е служил като плаваща база на българските военноморски сили. През 1981 година е превърнат в Централна школа за подготовка на леководолази към Организацията за съдействие на отбраната. Тук са се обучавали водолази за граждански цели, подводни фотографи и състезатели по подводен риболов. Подготовката е била на изключително високо ниво, съчетавайки плуване, дълбочинно гмуркане и познания по морска техника, и мястото е считано за един от най-важните центрове за водолазно обучение в България. След промените през 1989 година школата е закрита. Базата е изоставена, а с времето е разграбена и се е превърнала в зловеща метална конструкция. Надстройката на кораба за известен период е функционирала като заведение, но и този период приключва. Днес корабът Виолета стои като призрачен спомен от едно друго време и привлича фотографи, любители на приключенията и всички, които търсят необичайни места край българското Черноморие.